Трагичният инцидент стана около 2 часа в участък от автомагистралата край село Боснек. Автобусът се е връщал към Скопие след екскурзия в Истанбул. В него са пътували 52 души, сред които и 12 деца. При все още неизяснени обстоятелства автобусът се възпламенил в движение, отнесъл част от мантинелата и изгорял напълно. Загинали са 45 от пътниците, а 7, 5 мъже и 2 жени успяват да се спасят, като разбиват прозореца в задната част на автобуса. Една трагедия, която не разтърси и постави изисквания пред българската държава да реагира много бързо и да направи възможното най-напред да се разследва този пътен инцидент, какви са причините, какво е довело до смъртта на 46 човека и какви грижи могат да бъдат положени за оцелелите. Оттам нататък трябва да бъде, разбира се, следствието в ръцете на следствените органи, когато бъде направено всичко необходимо. Ще може да се коментира и за причината вероятната, какво се е случило, но нека да оставим следващите органи да се свършат работата и тогава да коментираме тази част. Към този момент единствено, което може да кажем е, че имаме една огромна трагедия и използвам възможността да изкажа моето съчувствие, моето съболезнование към близките на загиналите. Такова нещо аз не съм виждал до сега. Тук говорихме и с колегата Сарафов. Хората са скупчени, хората са на въглен вътре. И затова не можем, и никой в момента не може да ви каже нито колко са на брой вътре хората, нито кои са. Трябва да се идентифицират от тук нататък, което е много трудно нещо. И да се установяват човек по човек. И едва тогава ще може да се каже колко са на брой. Колегата Сарафов, с него обсъдихме, че имало е възможност, тъй като са няколко автобуса пътували, този е последния, при отделните спирания, които са имали, да са се прехвърлили пътници от един автобус в друг. Какво да ви кажа? Трябва да се концентрираме в момента, освен в разследването, в това да положим максимални грижи за тези, които са оцелели и са не в пригор. Работи се по две версии – човешка грешка на водача и възникнала внезапна техническа неисправност. Насам към место происшествието пътува екип съдебни лекари и биолози, които ще вземат биологичен материал, ДНК материал от всяко едно тяло, за да можем да идентифицираме чрез ДНК анализ самоличността на всички жертви. Това би могло да стане в хода на разследването. Тогава можем категорично да кажем кои са, респективно имали български граждани. Началната информация, която имаме, е, че няма български граждани. Тъй като ме попитахте междувременно и за двете, за въпросите версии по разследването, те са основно две. Те биха могли да бъдат две. Едното е човешка грешка на водача на автобуса, второто е възникнала внезапна техническа неисправност, която да е довела до катастрофата, респективно до леталният изход за пътуващите в автобус. Шестима от пострадалите са настанени в клиниката по изгаряния, а един в травматологията на Пирогов. Има само един пациент, който е с фрактура и е необходимо да се направят някои допълнителни изследвания, за да се види дали ще се наложи хирургическа намеса. Разбрахме се да държим постоянна връзка с ръководството на болницата за състоянието на пациентите, за да можем да ги прехвърлим в Скопие след тяхното стабилизиране. Министър-председателя на Северна Македония Зоран Заев поднесе своите съболезнования на премиера Стефан Янев за вчерашната трагедия във варненското село Рояк, както и на близките на загиналите във фаталния инцидент на автомагистрала Струма. Една страшна трагедия, която се случи с македонски автобус, който на връщане от Истанбул през България на път за Скопие катастрофира и загинаха много хора, сред които и 12 деца. Във връзка с инцидента е разпоредена проверка на пътя в района на катастрофата.